Боя за шампиона на Б-група. Безапелационно Монтана си осигури промоция в елита. Борислав Балджийски напред отляво, комбинира с централния нападател Атанас Илиев. Стоят нещата при Ботев Пловдив. Две са промените в сравнение с домакинското 1-1. Играе с глава сега централния нападател Атанас Илиев на Монтана, откото е далеч по-опитни от него. Йордан Христов с отлично позициониране, 31 годишния капитан на жълто-черните, се справи. Иван Минчев с извеждащо подаване. Контрира с левия крак. Пита се Ангелов да нанесе удар с глава. Не се получи. Сега пък Балджийски стреля. Още една възможност за Монтана и 2-0. Минутата е седна само в рамките на 2 минути. 2 гола за домакините. Този път Атанас. Монтана има само една победа в последните си 23 матча на ниво А-група. Последният пълен успех за монтанци в елита е на 18 май 2013. 2-0. Футболистите в син екип. Тежка задача. И Петър Пенчев призна, че ранно получения гол, казах в 11-та минута срещу Левски, смутине пропуснаха дуспа, но в 76-та минута, ако не се лъжа, стигнаха до изравняването. Нямаха много време за пълен обрат. Балджийски с удар от дистанция и трето попадение. Минутата е 14-та. 3-0 за Монтана. Все още Пашов задържа. Сега паска Минчев и Балджийски е там. Дали Балджийски ще комбинира с Минчев? Опита, не успя за момента. Удар с десния крак и града. Самия Балджийски. Всичките тези ситуации, съответно в 5-та, 7-та и 14-та минута, донесоха тези три попадения в актива на домакините. А внася смут в жълто-черните редици до момента. Хупчев опита и да изстрел с левия крак. И той е един от многото футболисти на Монтана, преминали по синята школа, бе Борислав Балджийски, който и сега много умело запази топката. Засада на Йордан Тодоров е маркирана. Миналото лято той акостира на стадион от госта. Нико Варела ще изпълнява голови удар. Центриране на Варела, разбъркване. Пламен Николов бе близо до топката, но трябваше с крак да отиграе. Минчев прескочи топката, Асен Георгиев, директен изстрел, удар в топката, се отбива в стената, кратко разбъркване. Ще продължат. Част от най-верните фенове на канарчетата са продължението. Между него и гол линията имаше само един футболист на Монтана, именно вратарят. Тоест положение на засада, който може би оставен на твърде свободно. Бяга от левия фланг, влиза и в центъра на пловдивската атака Даниел Генов. Сантиметра. Далеч по-мощен от него е Алекс Колев, но пък сигурно улови Иванов. Ботев Плодив, но пък голяма част от тези, които виждаме в момента на терена, се познават отлично и играха през по-голямата част от двобоите през миналия сезон. Това обаче не личи в момента. Чино е подаването от страна на Георги Ангелов. Минчев с пета към Атанас Илиев. То още по-надясно за Пашов. Центриране на Пашов. Есесения полусезон на 2012 треньор на Ботев беше Ферарио Спасо. Сега паче той от другата страна и се справя доста успешно. Монтана загадна за своя потенциал през... Господа, отново сме на стадион от госта, за да проследим второто по време на футболната среща между отборите на Монтана и Ботев. Вярвали ли се или не, но след първата част домакините от Монтана водят с 4-0. Иван Минчев, Борислав Балджийски, Атанас Илиев.
И пак Иван Минчев реализираха попадения. Асен Георгиев и Христофор Хупчев. Халфове Йордан Тодоров, Георги Ангелов, Станислав Генчев и Борислав Балджийски. Иван Минчев играе по-напред, а именно зад централния, зад към Георги Ангелов. Той за Иван Минчев. Станислав Генчев. Отказа се да стреля от дистанция. Генчев потърси централния нападател Илиев, но пък той бе блокиран. Добро начало за Ботев. Това може би най-опасната атака. Бе освободен от Чезар Балтанов на стрелкова позиция. Пашов сега с Генов и двамата в момента са на десния фланг. Пашов спира на гърди паса към Алекс Колев. Стира на Илиев. Той гардира добре топката и простреля Михаил Иванов. С 77-ми номер в игра за домакините.